Хайде да си направим бебешка визитка. Разбира се, ще направим визитката на Canva. Сега си избирам А4 документ. След това в полето елементи ще изпиша това, което ще търся. В случая ще я направим за момче. Ако искате да излизат само бебешки изображения, каквито ми трябват всъщност на мен, изписвате Baby Boy. Харесах си ето тези изображения на бебенце, което спи върху облак в жълто и синьо. Елементите са само за платената версия на Canva, така че ако вие ползвате безплатната, няма да можете да ги използвате. Сега отново в полето за търсене в елементите си изписвам облак. Намирам си подходящо изображение. Ще си го направя с какъвто размер искам аз и ще направя копие, като него обаче ще го завъртя хоризонтално. Сега маркирам двата елемента. От позиция си избирам да бъдат най-отзад на документа, а след това ще оправя и прозрачността им. Сега това бебенце тук има звездичка, така че решавам, че останалите елементи ще бъдат звездички, като отново си изписвам в елементи в полето за търсене звезда или стар на английски. Ето звездичките, които намерих, почти същите са като тези от изображението с момченцето. Сега слагам текста, който ще бъде към визитката и ще добавя още един елемент, в който ще изпиша името. Правя си копия на първия текст, който изписах и тук ще напиша името на детето. Ще сложа ефект на името, като променя формата му. Избирам ето от тук извиване и след това си регулирам колко искам да бъде извит самия текст. Добавих още елементи, които ще бъдат за час на раждане, килограми и сантиметри. И нашата визитка вече е готова, като разбира се към нея може да се добави, аз забравих, датата на раждане. А сега преминаваме към записването на файла. Аз го записвам в PDF формат с ето тези настройки, които ще видите сега. Разпечатване на PDF файл, както и настройката подходящо за професионален печат. Изтегляте, разпечатвате и слагате в рамка. В момента не мога да го разпечатам, но се надявам се пак да ви е било полезно видеото. Напомням, че имам наръчник за начинаещи за работа с Canva. Така че ако желаете, може да го погледнете в профила ми. А вие не забравяйте да харесате това видео и да ме последвате.